Здравейте, аз съм Шарох Хекси, както виждате днес играме Mirror's Edge. What the fuck, току-що се спрях точно на ръба. Сега как да стигна до там? А, да. О, добре. Продължаваме, знаете, продължаваме да бягаме отпреди. Оу, стрелят, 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 стрелят. Газ, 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 трябва да бягаме. Уху! Надолу, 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 газ, газ, газ. Мале, ние стигнахме почти до земята, бе. Това за първи път се случва. Момент само. Исках да видя само звука от играта, понеже е адски силен. И аз не си чувам гласа в момента. Добре, значи сме натам, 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 натам. Бързо! Мале, хеликоптер ли чувам? Добре, добре, добре. Сега надаво. Пак хубаво, че ми показа на къде да ходя. Мале! Даро не ме спипат само. Не забравяйте, че стигам без фейскам, защото самата игра не ми позволява да стигна със фейскам. Просто OBS-а няма засича. Сега... Мале, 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 аз обиколих цялото метро или каквото е това тука. Не мога да го вземаме, а мога. Така, натам сме сега. Да, беше оцелял някой, така да знаете. Кво стана? Някакъв слоумо се включи. Охо! Бързо! Да, аз нямам пистолет, ръката на Америка ми седи. Не, фак, бъгна ми! Не ми бъгна, а ми си такова. Камерата. Леле, баси, чак къде ме върна. Добре, горе сме отдолу. Сега само не трябва да се хвърлям. Холи шит, на тук ли сме, бе? Мале. Майко, как клопнах само. Това пич, какво? Няма да скипвам. Давай, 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 давай! Рън! Аре бе! Що не ми дава да карам? Аз пък да карам да управлявам. Добре, добре, добре! В момента сме си в офиса! Something's got somebody rattled, kiddo. I don't know what it is, but they're mighty jittery. That's pak fire. Hey, Sal. Sal. Take long to lose them? Nah, those blues can't live for shit. Аз единствено изглеждам като грубар. Целият ми герой в черно. А има червено малко. Be careful out there, Sal. So why all the heat? Now a girl's been lifting evidence from a crime scene. Now every cop in the city seems to be after her. That the evidence you lifted? Yeah, I think it's from a diary. Rest of it was gone. All I can make out are Icarus, maybe. And to the highest. Icarus. Wasn't he the Greek guy? Yeah, his dad made him some wings out of feathers and wax. Then the boy flew too close to the sun. Ooh, helicopter минава близо до нас. No more wings, no more Icarus. If anyone's heard anything, then you know who it'll be, Faith. Yeah? I know he ain't a runner anymore, but he's got contacts. You can't avoid him forever. Wanna bet? Who? Jackknife. Кой път той? Ще видим. Уху! А, там ли чак? Яко.
Get follow the canal to the Hampton Town District. Get going. Ole male, къде се каптери аз? Фейл? А, не е фейл, бе. Трябваше просто да се превъртя. Ох, бе! Медар, ме гонят нещо? Бе, този път се превъртях. Уоу, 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 чакайте, чакайте. Аз тък му излязох от нас и веднага ме стрелят. Стига. Ужас. Край. Аз ще умра. Не, припаднах, фак. Пляст. Уу, продължават. Ти пичове не си играят с мен. Фак. Ле. Това пак какво? От уния. Споко, бате! Споко! Само не ме убивай! Къде се заврях пак аз? Минах по най-грешния път ever. Фак! Тай, влизаме вътре! Добре, тук сме на сейф за сега. Това на тази страна трябва да се върти. Пак изпуснах се много гадно. Какво? Аха. Добре, нагоре. За малко се изтървах. И влизаме тук. Давай. Няма кой да ме спипа. И сега отвън гледате. Ме чакат 1000 човека. Не 1000, а малко повече. Лошо! А, къде? Как? Какво? Добре, оцелахме този път. Пак оцелах! Ужас. Защо обаче не успявам да се превъртя? И сега ще стане малко трудно. Защо герой ми не ще да се превъртия винаги? Ох, добре. Изкарах си акъла. Не, размазах се. Ето чудо. А, ето там. Уау! Така, хванах се.
сега, на къде? Ах, тута страба била там, бе. Добре, но сега сме нататък. Абе, знаете ли, че ние сме объркали просто посоката на движение. И това ни обърка лацки много. Мале, едва се хванах. Така. Надолу! Ами сега просто трябва да падна, май. А така. И... Вуала! Прас! Сезам се отваря! Така, едва се хванах тук. Да, и какво е това място? Никой не знае. Да, и сега трябва по някакъв невероятен начин да се кача на това. Да скоча там и... What the fuck? Как аз мога да схвана за... What? Ама аз съм ниско! Как ставаше той, бе? Как ставаше това с отблъскването на стената? Да, трябва някакво да се отблъсна от стената, но да фака забравих как става. Контроли. Скюто, добре. Фака, включихме бавния кадър някакво. Не, изключи се, бе. Изключи се! А, то му горе се хващаш тук, бе. Това пък изобщо не го видях. Ама защо кюто не работи, като го цъкам? Странно. Така, време да цъкнем и този бутон. Мишки! Добре, хора, до тук мисля да приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да харесате този клип, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Бори, чак с мен, ще си видим следващия клип. Чао!